Това, което предлагате, няма как да се случи. Чисто като позицията да насочи на тази нова програма, тази информация, който да съм кандидатствен, че се финансиране второ. Самия аргумент, който ще разлика на така, изпълнително, се движи с един график. На базата на предишно решение, сега ще се гласуваме новото място. А между другото, Министерството на културата, в него е заверено и одобрено техническо състояние, което ни казва, че там може да е дадени две места. На тези близо 4 декара, които е посочено, че е възможно да се изгради спрямо техническо състояние за 750 деца сграда, тя ще е около 6000 квадрата. Имота земя в централна градска част трябва на дете да има 8 квадрата. Стане точно не по 8. 8 е от централна градска част, по минимум 8. Означава, че много се може да допустим там за 300-400 деца, или ще има едностранен режим. Няма как да се случва. В което е никъде абсолютно забранява, не наранява елементите на културата, каквото вие предлагате за топлата връзка. Вие предлагате да върнете пристройката е това, не е това. Моля колегите, because it is so much.